Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още от тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Нещо, за което искам да ви подготвя от сега. На 1 април, на първия стрим за месец април, ще бъде отварянето на казиното. Освен това, искам супер много да ви благодаря за интереса към последния ми TikTok, който вече има 389 000. А на 500 000, когато удари, съм измислил нов TikTok с кучето ми, така че може да го очаквате. Само още 110 000 да съберем. И разбира се, ако желаете да пазарувате ефтини игри, може да го направите от G2A, като линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. А сега да започваме. Сега ще ви покажа как истинският мъж прекарва почивният си ден. Храни бебето. Ау! Присъбира бебето. Ау! Сменя памперса. Разхожда бебето. Става майка. Сега ще ви покажа как истински... И майката отзад. Бра. Бог знае колко чашки е изпила. Това много са били. Това е тук, бе, лаве. Направи някой стойка, ще дам пише истинки. Май съм го виждал и друг път този. Леле, майко. Това са, в кавички, мажагите. В 6 сутринта са дискотека, пяни на куче и нещо тръгнат да се бият. Какво, брат? А? Чагата. Марио, това ти ли си? Але, какъв тулуп си става. Ради се, добре. Какво, брат? И това е премиера на България. Маля, какъв тулуп си станал. Госпожо, въобще... Късайте, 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 късайте. Леле, зави на микрофона. Продължавайте, ставайте. Въртете, въртете, излагайте се, дайте. Слагайте се. Ама аз като гледам на тази, не и пука много, дали си излага. Извинете, сигурна ли сте, че не се водите на учет в психодиспансера? Сигурна ли сте? Сигурна е жената. А иначе... На нея лице не отива, тя си служила мигли за 250 лева. Ма защо, бе, миличка? Защо? На нея лице не отива, тя... Оле-ле. Еми, щото няма пари за пластична операция, явно. Сега е момента за свински кюфтенца. Сега е момента за бира и мента. Раз, два, три, идват избори. 4, 5, 6, гласа продай си днес. Купуването и продаването на гласове не е престъпление. Продай гласа си сега. А така, за кюфтета с бира и мента. Сега ще прочета твоите мисли. Това, да, което виждате, са куп разноцветни емоджи иконки. Искам да сложите вашият пръст на която и да е зелена иконка сега. Сега искам да пренесете пръст до най-близката черна емоджи иконка. Ако са няколко, просто до най-близката, която видите. Добре. А сега там, където сте, искам да отидете надясно или надолу до най-близкото синьо емоджи. Повтарям, надясно или надолу до най-близкото синьо емоджи. А сега се преместете диагонално до най-близкото черно емоджи. Диагонално до най-близкото черно емоджи. Остани там, където си. Реално няма как да знам къде си. Но ако познае, не забравяй да натиснеш плюс на това видео. И така, фокусирай се върху твоето емоджи. И така, не мисля, че сте тук. Също не мисля, че сте тук. Тук сте. Ако съм познал, натисни плюс на това видео. Да. Колко ли време си е играл, за да го нагласи това цялото нещо? Така че да се получи само този отговор. Защото съм сигурен, че човек, където и да застане, винаги ще свършва на този отговор. А плюс Б плюс С на втора, А плюс Б плюс С на втора, С на втора, А на втора, Б на втора, два пъти А, С, А плюс Б плюс С плюс Д, плюс С на втора, А на втора, А плюс Б плюс С плюс Д, С на втора, Б на втора, А плюс Б плюс С. Добре. За тези неща си мисля, че дори и марсианците не са виновни. Тук има нещо по-тежко. Хора, помогнете ми! Нека открием какви вещества използва Косе Босе. Напишете долу в коментарите какви са вашите предположения. Я та, бе! Бе, много яка, брат! Много яка, бе! Само, моля те, не дей да я лайкнеш. Моля те. Ха! Мърца, бе! Мърца! Не дей, мърца! Не дей! Ай, бе! О, не бях аз! Леле, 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 леле!
Тя жената си е сложила защита против лайкове. Кажи ми как се казваш и след това ми кажи как ти бъркат името. Казвам се Георги, но много често ми бъркат в газа. Да. Бъркат ми името с Димитър. Кажи... О, не. Казвам се Георги, но много често ми бъркат в газа. Бъркат... Не мога. Ти къде? Ами, къде тръгна? За един час само нещо фаза, има на челото. Я чакай, чакай, я да ви дам. Ето, всичко е пере. Снимката съм си сложил, написал съм си гаджетце, моля, обичам те, жена са. Ето е халката, не се преценява, всичко е наред. Може ли сега? А, за, един час, за един час само, може ли? Аха, за... Базикам си, я се връщай! Амаха, ти какво си помисли? Дръпнаха го с каишката. Борисе, онзи ден ми звънях от училището. Как не те е срам да бутнеш госпожата по математика по стълбите? В момента е в инвалидна количка. Значи да разбирам, че не искаш да шмъркам прах за пране. Напусни ми стата. Когато нямаш пари да си купиш бело и шмъркаш прах за пране. А после изкарваш и балончета, като се оригваш. Искам ви покажа да, туториал как да накарате едно момич да ви отговори на сторито. Да видим. В Инстаграм главно това става. След много опити, примерно съм го пробвал на 30 момичета и 30 ми отговориха на стори. Вау! Дори тя да ви следва, пак работи. Значи слушайте сега какво правите. Влизате в Инстаграм профила, избирате си някоя снимка, която и да е, и си я качвате на стори. Не на снимка, си я качвате на стори и пишете примерно проститутка 200 лева на пълна програма, събота и неделя работи само примерно. Има терен, примерно, и това го пишете. Няма просто вариант, в който тя не ви отговаря на сторито. В смисъл, мога ви пише, примерно, ще вик на полиция и така нататък. Това няма значение, защото вие след това мога да питате, примерно, какво става, коя зодия си, как си, реално, реално на работа. В смисъл, просто след това сменяте темата. Сигурен съм. Искам ви покажа. Просто след това сменяте темата, вика. Да накар... Вау! Много добра стратегия, евала. Георги чака и второ дете, което ще кръстят Гучи. Представям си как ще го викат за вечеря. Гучи, Гучи, Гучи. Имените му също са с нетипични имена. Чакам дете, ще го кръсти Армани. Тези много модна фамилия се извадиха. Това трябва да шият дрехите на цялото село. Даваха го по новините тогава, наистина. И какво става, пичове? Днес ще се опитаме да победим световния рекорд за най-бързо разочароване на родител. Да. Таймер започва, когато баща ми вдигне телефона. Интересно. И как по-точно ще го разочароваш? Я да видим. Ало, не съм измил чиниите. Няма нещо, не за първи път, аз ще измия като си прибера, не се тревожи. Това ли е? Пуша цигари. Наистина, ако е повече от 5 да не пушиш, то на твоята възраст това ли е? Реших да спра да ходя на даска и затова реших да се занимавам само с TikTok. Какво? Ей, нещастник, как така ще спреш да ходиш на таска, бе? Веднага се събирай. Събери си всичките неща в една чантичка пила и ме изчакай, аз ще я хвърля през прозорец. Чуваш ли, идваме сега. Да ме хвърли през прозореца. Let's go! Yes, man! И какво става, пич? Чантичка била, това ми хареса. На колко е? На един, едно. Този мъж има един съпруга и един дъщеря. За тяхно добро той пуска един бюлетина. Един урна. Сега като гласувате, какво искате да се случи по-добро? Еми искам и да ги намаляват парите. Да ги намаляват? Колко е? На един, едно. Майко! И после се оплаква, че няма ли пари? Ми той човека гласува, за да ги намалят. Колко души живеят в село стая? Когато останете сами в селото. Аз и дядото. Моля? И ние не сме от тук, ние сме от Варна. Ама... Тук живеем вече 20 години, защото и той се разболя, и аз се разболях и навърно не може. Представяте ли си сами да живеете в цяло село? Имаше софиянци. Колко семейства? 1, 2, 3, 4 семейства, ама се отидаха. И сега няма. Само за лятото може би идват някои. И я дойдоха тая година, края на май, и малко стояха. И се отидаха. Тук едната се разболя, другата додаха синовете и взимаха. Она каза, нямала с кога да приказва. Тя адвокатка няма с кога да приказва. Другите горе стояли малко и те се заминали. Няма кой да стои тук, баба. Никой не му се стои на село. Казвате, че сте от Варна. Купихте тук къщата преди 20 години. Къщата е на баща ми. Баща на Кърта. Аз съм от тук.
А пък във Варна имам къща ма заключена. Колко души живеят във се? Къща ма заключена, да. То нормално на тия години, за какво ти е големия град? Ама това да останете сами, не си е работа като цяло. Може ли да направиш клипче как казваш рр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 рr. Това в принцип е Satisfying. Не беше толкова зле. Ефе. Как щеше да звучи шефа, шефа на Гери Никол и Бенере без музика? Атлетката! Хайде, шефче! Шефа, шефе! Шефа днес на кеф! Ще отрепе! Санцок и пичетата си сменя! Шефе, шефе! Шефа днес на кеф! Убийте ме! Хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!